Грешките на децата са грешки на родителите. Когато нямат физическа умора, те ще имат емоционална умора и умора на вниманието. Възпитанието означава в съответната възраст да предоставиш условия на детето да развие тази част от себе си, която в момента има условия да бъде развита. Всяко едно поведение, всяка една болка, всяка една грешка, всяко едно затваряне в стаята всъщност е послание към родители. И затова родители трябва да бъдат наплашени. Трябва да се изплащат от реалните последствия, които могат да се стоварят върху съдбата на детето им. Децата, толкова вглъбени във виртуалната реалност, в която предимно пребивават днес, много често дори не познават човека, с когото делят чина си. Родители трябва да си дадат сметка, че не знаят езика, на който си говорят децата. Нашата задача в момента е да възпитаме следващото поколение родители. Грешките на децата са грешки на родителите. И всеки от нас е дължен да бъде отговорен към децата и към това какво се случва, защото не може на тази неподготвеност за живота на детето да предложим неподготвеността на възрастните да се справят с проблемите. За тинейджера е нормално да бъде, за подрастващия тинейджер, пубертета е нормално да бъде объркан, нормално е да се подава на влияние, нормално е да търси себе си. В тая възраст това е първата криза, между 13 и 21 години е първата кризисна възраст в живота на човека истинска. Когато трябва да заявя, да се научи да разпознава себе си, да разпознава своята идентичност, защото в тая възраст момчета не знаят момчета ли са или мъже. Те се трансформират. Чисто физически се трансформират. Биохимията се трансформира. Хормоните се трансформират. Момичета не знаят дали са момичета или жени, т.е. преминават през това нещо. Това е достатъчно объркване. Ако им предложиш още опции, нали, са още по-объркано. Това вече е съвсем друг разговор, но въпросът е, че е оправдано за тинейджера да бъде объркан. Не е оправдано родителите да игнорират това нещо. Не е оправдано родителите да не бъдат подготвени, да не знаят какво да правят в този период. Всъщност, традиционното възпитание, не образование, възпитание е пренебрегнато. И затова ние в момента сме в тази пандемия от подобен тип нездраво поведение на децата на тази възраст. Защото те още са деца, те си мислят, че са големи. А ако и ние ги приемем за големи, ние сме в грешка. Те са деца. Ние сме длъжни да опознаваме децата си. Ние сме длъжни да следим за проблемите на децата си. Ние сме длъжни да се съмняваме в това дали обществото им дава правилните критерии и насоки. Ние сме длъжни да сме компетентни поне колкото тях в социалните мрежи. Защото не си даваме сметка какво се случва в социалните мрежи на техните връстници. И в момента, в който си дадеш сметка, че либералният модел означава обществото да абдикира от възпитание, тъй като това така, те сами знаят кое е по-добре за тях, не ги притеснявайте. Да. Не им давайте граници. Тогава кой остава критерия и пътеводителя? Ако и семейството абдикира от тая функция. В този филм са инфлуенсърите. Инфлуенсърите, средата. Естествено. Ако си представя така нещата, от 24 часа, грубо казано 8 часа, ако спи едно дете, да кажем, ако от тези 8 часа не е на телефона, да приемем най-добрия вариант, че 8 часа спи, прекарва, да кажем, 3, 4 или 5 или 6 часа в училище, от които поне час и нещо е на телефона си. След това вкъщи родителите, ако се засекат, са по 3-4 часа след работа и от тези 3-4 часа, 2 часа той е в телефона и в мрежата. Естествено, къде идва влиянието? Трябва ли децата да имат достъп до социални мрежи според теб? Въпросът вече не е дали трябва, то неизбежно те ще имат достъп до социални мрежи. Въпросът е кой ще им постави границите и здравословното поведение относно социалните мрежи. И не може да ги избегнем. А от каква възраст нататък? Не от тази ранна възраст, в която все още вече има таблети в ръцете. Между 2 и 3 годишна възраст детето е в
периода, в който трябва да се развива лявото полукълбо, трябва да се развият организационните умения, пространственото мислене, трябва да взаимодейства с природата, с средата, на битово ниво да развива умения, все още да опознава, нали, предмети и всякакви такива неща. В този период децата трябва да бъдат сред природа, трябва да бъдат в земята. В този период децата едат пръст, ако щеш, нали, те се въргалят по земята. Техният елемент е материалното земя, тогава се развива физически детето. Така че още от тази възраст трябва да бъде навънка, сред живата реалност, сред бита, сред природата, защото на тази възраст, защото преди това до 2 годинки, общо взето, нали, винаги децата така се учат да ходят, още са зависими от другите, но в момента, в който сме самостоятелни като придвижване, като движение, като функциониране, трябва да бъдат навънка в бита и сред природата. За съжаление, още от тази възраст децата вече са с таблетите и с телефоните, на които играят всяки безумни игри. В момента, в който, да кажем, след това продължава между 3 и 5 годишна възраст, същото нещо, когато трябва да се развият въображението, защото тогава се развива дясното полукълбо. Между 3 и 5 годишна възраст, когато започва да се развива абстрактното мислене, те всъщност не го развиват, тъй като дадените картинки не развият въображението. Разказването на приказки, четенето, разказването на истории, всъщност са условия човек да задвижи въображението си. Но когато му дадеш готова картинка, движеща се картинка или филмче, или анимация, или каквото ще да бъде, то няма нужда да развие въображение, може да бъде само потребител на образи, потребител на контент, на съдържание. Така че тук вече има 2 големи пропуска. Първо, как да разпознава реалната реалност в ритуалната между 2 и 3 годинки, след което да развива абстрактно мислене, въображението и творческото мислене. Свободата. Ако продължи оттам нататък между 5 и 8 годинки, трябва да тогава има отново условия за развитие на лявото полукълбо, когато е готов да получава организирани знания, да се научи на логика, на математика, на тези базисни структурни умения на съзнанието. Ако той ги пренебрегне, ако не е принуден от училище, от учители да развие и това умение, ума му се научи само да сърфира, а не да се потъва в информацията, тогава има огромен дефицит. Огромен дефицит на внимание, на граници, на възпитание, който прави детето идеална жертва на последващо социално влияние след 8-13 годинки нататък, когато трябва да социализира. Той няма да социализира в живата реална среда, а през виртуалната. Едно време, когато си играхме пред блока и това беше нормата в нашето детство, агресията, негативните емоции, всичко, което децата преживявахме в група тогава, играйки по различни начини, сякаш всичко се освобождаваше. Спомням си, че вечер се прибирахме, майките ни викаха от балкона: хайде, прибири се вкъщи, ние още малко, нали, се водеха преговори. Прибирам се, ям нещо за вечеря, лягам и абсолютно нямам сили за каквото и да било. Да. Сега децата нямат в мнозинството си този разход на енергия, който ние имахме тогава. Когато нямат физическа умора, те ще имат емоционална умора, умора на вниманието и умора на отношенията. Каква е препоръката към родителите в това отношение? Да ориентира децата към спорт отрано ли? Спорта винаги е добър избор. Въпросът е, че родители трябва да бъдат образовани как да бъдат родители. Това нещо, което традиционно ни било предавано. Тоест, традициите са нещо, което не трябва да забравяме. Тоест, в коя възраст как трябва да се отнасяме с детето. Това е изтласкано на заден план като значимост и като нещо важно. Пренебрегвано е и резултатите са видими и ясни. Има възраст. Възпитанието означава в съответната възраст да предоставиш условия на детето да развие тази част от себе си, която в момента има условия да бъде развита. Да кажем, това, което говоря, да кажем, между 5 и 8 годинки има условия да се развие лявото полукълбо, т.е. трябва затова и децата на тази възраст тръгват на училище по света, защото вече са подготвени да получават аргументирани такива организирани знания, нали, да ги подреждат. След това между 8 и 13 годинки те влизат в сектора на социалното, вече сферата на социалното, когато вече не само семейство, а и средата започва да влияе. И там трябва да бъдат колкото може повече в реални, а не виртуални колективи. Да. В кръжоци, в групи, в спортни тимове, в най-различни такива в групи. Като в този период, понеже целта е да се научат да взаимодействат, да си партнират, не трябва да има
изричното изискване да бъдат първи, да бъдат победители, да бъдат амбицирани от тази ранна възраст. Защото, примерно, ако в тази възраст основното нещо е да бъдат принуждавани да са първи, те ще развият характер, който в последствие може да им попречне отношение, тъй като ще приемат всеки като враг, като съперник, като противник. Следващия период между 13 и 21 години, когато влиза в пубертета, в кризата на тази тинейджърска възраст, тогава е времето да заявява себе си, да спортува, да се опитва да бъде първи, ако щеш, нали, да се бият, нали, така, но в този здравословен вариант, защото когато разказваш как пред блока сме си играли, сме се били, има приемливи и неприемливи начини на изкарване на емоциите. Има такива, които са безобидни, които просто те учат, както и животните се бият на игра. Никой живот на игра не е убил друго. Така че ние се учиме да заявяваме себе си. А родителството означава да знаеш в кой период, коя част от от същността на детето да подпомогнеш и на коя да не наблягаш. Коя да оставиш, къде да натиснеш, къде да пуснеш. Родителите, ако не са образовани, ако не са зрели, те се опитват да преживеят себе си през децата, нали, собствените си мечти, нужди, да компенсират свои загуби или провали, стоварват своите мечти върху децата си. Да. Нали, вместо да се борят те да ги изпълнят. Когато, ако върна пак към нашето детство, на моето поколение, с това, че когато ние си отивахме в стаята сами, било защото сме наказани или защото такъв е момента, при нас идваше Карлсон, който живее на покрива. Да. Отново историите, които ти казваш, че ние доразвивахме във въображението си. А сега при децата май идва Андрю Тейт и други такива хора, които не носят точно. Поне не идва въображение, идва информация, която е сдъвкана, която е смелена, дали е правилна или не. Човек трябва да има критерия да прецени, но децата нямат тези критерии и те охотно поглъщат информацията, която им вали. Те чуват този, който е най-гласовит. Чуват тези, които им помагат да се конформират, да се приобщат към дадена група. Усещането за невидимост, което децата, за анонимност и невидимост, което развиват децата. Mm-hmm. Защото всяко едно поведение, всяка една болка, всяка една грешка, всяко едно затваряне в стаята, всъщност е послание към родителите. В смисъл, в момента, в който се затвориш, това вече е послание към родителите. Че някоя нужда не е изпълнена, че искаш да... Криейки се, искаш да те видят, всъщност. Да. Защото не е нормалното поведение. Така че едно от нещата е това как да... Че ако трябва да търсим пулка, винаги трябва да гледаме децата си. Никога не трябва да предполагаме, че защото са наши деца, те са наред. Аз казвам като родител и като опит и като всяко друго нещо. За всеки неговите деца са най-хубавите, най-добрите и те са изключението. Другите са лоши, наши са добри. В момента, в който ние допуснем това нещо, сме в риск и ние и детето. Не може да не предполагаме, че нашето дете ще мине през същите кризи, през които минават и другите. Ще бъде подложено на същите изкушения, на същите неблагоприятни поведения отстрани, на същите влияния неблагоприятни. Така че за мен в връзка родител-дете, родители отговорния. Детето по-нататък трябва да се научи да бъде отговорен родител, но докато е дете, родители отговорни и докато в съвремето родителите не осъзнаят, че те са единствения шанс на техните деца, тъй като не могат да разчитат нито на средата, нито на обществото. Те наистина си играят с бъдещето на децата си. Рискуват го. Затова казваш и, че родителите са тези, които трябва да ходят на психотерапия, не децата. Да, родители трябва да бъдат адекватни и компетентни повече от децата си, как да прекарат заедно, как да минат заедно през този период. Mm-hmm. Достатъчно погрешни концепции има, нали, в смисъл, че трябва да сме приятели с децата си. Това е бонус, ако се случи. Нали? Ние трябва да сме родители на първо място. Те трябва да имат умението да се създават приятели извън нас. И при мен идват много, много хора, родители, деца на такава възраст. Преди да идват родителите, водейки си децата.
естествено, което в много случаи е безсмислено, защото това някой дете да се съгласи в крайна сметка да отиде при някой специалист е компромис, който не ти дава никакъв шанс за работа. Тоест би минал формално, нали, такъв разговор. И в повече случаи е така. Така че моят подход е винаги да прехвърля отговорността върху родителите за решението на проблема с децата им. Така че по-скоро с тях бих се виждал, отколкото с децата. Ако имат интерес, нужда и желание децата, винаги, но това рядко се случва. Каквото и да говорим, ние винаги ще се връщаме при това нещо. Родителят трябва да присъства непрекъснато в възпитанието на детето в тая възраст. Просто няма друг шанс тия деца. No. И по-добре, това, че в тази възраст, в тинейджърската, тогава има тогава са първите наченки на самоопределяне, на стремеж към самостоятелност, съответно, нали, там се проявява за първи път бунта срещу родителски авторитет. Тоест, това е нормално, може да бъде по-приемлив или по-неприемлив. Това нали, вече пак е въпрос на възпитание, на предишно развитие на детето. Но неизбежно има някакъв този стремеж към самостоятелност се изразява през бунт към родителски авторитет. Тоест, автоматично това, което казват и правят родителите, се отхвърля като първа реакция. Ето, като говорим за традициите, нашите баби и дядовци са го знаели това нещо. И техните баби и дядовци на тая възраст са изпращали момчетата за чераци при някой майстор, а момичета за слугини в някое семейство. Не за парите и не за нещо друго, а за да могат да ги вкарат в среда, в която да имат авторитети, честни, почтени хора, според критериите на родителите, които да научат децата на правилните. Това, което не искаме да ги научим, но те ще ги чуят от другите, а не от нас. В наше време, в нашите години, в моето пубертет, да кажем, това е тинейджърски години, това е бил треньора. Когато сме тренирали спортове, той беше авторитета, не родителите. И той може би дори ни даваше по-добри посоки и насоки, отколкото родителите, като компас в живота. И като отношение, и като поведение, и като тези неща. Така че тези традиции трябва да се помнят, трябва да се спазват. Родителите трябва да бъде компетентен относно тези процеси, които се случват с децата в тази криза. Другото, което е, че в тази възраст трябва да развият вече, да бъдат самостоятелни, трябва да развият битови умения и познания. Тоест, трябва да могат да правят нещо с ръцете си и с тялото си. В тази възраст момчета трябва да се научат да борят с инструменти, ако щеш, да могат да вършат битова работа. В тази възраст едно момче си скове къщичка за птици, има по-голям шанс да направи къща в бъдеще. Да си построи. Момичета също трябва да си видят ролята и да почнат да се ограмотяват битово в това нещо. Защото в този период, в това тинейджерство, колкото те са объркани от хормоните, от самите биологични процеси в тях, ако допълнително ги объркаш и в системата на различни полови там характеристики и всякакви неща, ти трупаш объркване върху объркване още повече, вместо да му изясниш живота. Така че няма друго, освен родителите, които трябва да бъдат ограмотени. В момента консуматорското мислене относно психотерапията, не сме си говорили за това нещо, убеждава все повече и повече родителите, че не са компетентни да се справят с децата си. Трябва да ги заведете на специалист. Което дава оправдание и основание на родителите да абдикират от своите родителски задължения. Не, аз не съм специалист, аз не знам какво да правя с това дете. Нека да го прави специалист. И ако трябва честно да си говорят, така е открито да видят неща, че няма специалисти. Защото със сигурност някои от тези психолози, които са изпратили да им оправят децата, не могат да се разбират със собствените си деца. И те също са поверени на инфлуенсърите в голяма степен. Или имат още по-големи проблеми. Да. Как говоря с директни случаи, нали, хора, които работят с деца, оправят деца, които имат тотални проблеми, нали, с децата си, с наркотици, с алкохол и с всякакви други неща. И ти ще ядеш той да оправи твоето дете. Трябва да се замислят малко за тези неща. И затова родители трябва да бъдат наплашени. Трябва да се изплашат от реалните последствия, които могат да се стоварят върху съдбата на детето им. И да си влезат в ролята. Как е добре да постъпи един родител, когато детето му започне да проявява признаци на това, че е агресор? Както
по най-нормален начин в живота. Има неща, които могат да бъдат толерирани, неща, които не могат да бъдат толерирани по никакъв начин. Не може да се толерира дори грам агресия. Ако има агресия, да отиде, ако има енергия, не агресия, нали, която може да се изрази, да отиде да изразходи в приемлива среда. В спорт, в бойни изкуства, в предизвикателства физически и така нататък. Не може да има толеранс. Обяснението за едно поведение не е оправдание. Може да има толеранс към неправилното поведение, особено към агресията. Да. Първо децата. Така, ще ти споделя нещо, което напоследък случаите ми идват като под индиго. Тоест, то е пандемично, то е едно симптоматично поведение, общо, което се проявява навсякъде. Обаждат ми се родители, казват, имам проблеми с детето, сина или дъщерята, без значение, с които не мога да се справя. Какво ми не иска да ходя на училище, излиза от къщи, когато си иска, чупи всичко в къщи, казвам, на колко е? Това е истински случай, който казвам, на 7. И аз казвам, не може да ми кажете, че вие не може физически да озаптите едно 7-годишно дете. Ами той като иска, си хваща пътя и си излиза и си отива. Казвам, ще го спрете. Как ще го спреш? Казвам, как? Ами ще заключа вратата и ще скрие ключа. Примерно. Дори и това не може да им влезе в главата. А защото се опитват да са прекалено либерални, или? Защото са абдикирали от ролята да бъдат родители. Те са влезли в ролята, избрали са ролята на човек, който е некомпетентен, не поема отговорност за детето си. Тази отговорност трябва да поемат специалистите. И аз им казвам, добре, ако вие изпращате детето дори всеки ден на терапевт, това са 7 дни в седмицата и това са 7 часа в седмицата. Останалите 160 часа живее с вас. Не може 7 часа да градиш и 160 да рушиш нещо да се случи. Така че, надявам се да се наплашат правилно родителите и да разберат, че освен тях няма какво. Като ме питаш какво се прави. Аз имам 2 деца, здрави големи са, нали, смисъл на 25, на 22. Но естествено, че всеки е имал някакви трудни периоди в детството. Спомням си такъв период, когато с едното ми дете, нали, казах, имаше проблем, казах, за мен не е важно дали ще завършиш училище или не. Ако няма да стане нищо от тебе като човек, като характер. Аз нямам друга работа. Аз мога да си организирам живота така, че 24 часа да бъда с тебе. В стаята, ако трябва. В училище ще седа до тебе на учеда, но ти ще разбереш, че нямаш опция да продължиш този тип поведение. От тук нататък. Аз ще го направя докато мога. Докато мога. До 18, до 20, колкото ме позволява закона. Така или иначе. И ако ти не си дадеш всичко от себе си, детето ти няма шанс. И сега, след време, след години, и аз и цялото ми семейство смята, че това е бил правилният подход. Защото така го показва резултата. Да, на практика. На практика. Възпитанието на... Извинявай, само секунда. Да. Ако в този период бях потърсил помощта на специалист, може би ще да им, така в момента ще да има други проблеми. За друг специалист. Да, или пък непоправими. Да, хрумна ми това във възпитанието на момчетата. Къде е тънката граница между това да се възпитават в мъжество и да не се възпитават в агресивност? Мисля, че просто една такава категория несправедливо и болестотворно е забравена като кавалерството. Кавалерството е да се проявиш като мъж, спазвайки границите и поведението и отношенията на другите. Родители трябва да си дадат сметка, че не знаят езика, на който се говорят децата. Говорят на различни езици. И ако ти не възпиташ детето си да говори на твоя език, на образования, културен език, като ценностна система, като нещо друго, той ще избере другия език. Няма как. Трябва да има критерии. Ако едно дете се формира от това, от което е заобградено ежедневно. И докато не тръгне на училище, основно той е заобградено с влиянието от вкъщи. И това, което има вкъщи, това ще бъде семето, което ще поникне от детето. Каквато музика слушаш ти, така музика ще слуша детето ти. Ако ти четеш книги, тогава детето ти ще чете книги.
Ако ти обичаш филми, детето ще обича филми. Ако ти обичаш природата, детето ще обича природата. Защото просто нашето развитие е по модели, които следваме. Нашето съзнание трупа и използва опита, който му дават другите около него. И ние като родители сме длъжни да дадем един здравословен опит на децата си. Ние не можем да спреме, да кажем така, болестотворната, токсичната информация. Ние не можем да спреме. Единственото нещо, което можем да направим, е да възпитаме децата, кое е правилно, кое е грешно и съответно да започнат да разпознават токсично от нетоксично. Защото в момента няма никакви критерии за това, кое е забранено нещо е правилно забранено и кое е правилно нещо е грешно забранено. Тук едно явление стана също популярно в медиите с така наречените локали. Да. Банди от млади момчета, които ходят по центъра на София да бият връстници техни, които са беззащитни. Това какво е? Това е извращение. Това е извращение въобще на психиката на младия човек. Но не е в човешката природа. Тя не е дори в животинската да убиваш беззащитния. Да тормозиш по-слабия. Какво се върти в главата на тези момчета, за да го правят и то да го правят заедно на групи, според теб, като психолог? На първо място неувереност и слабост. Пак оттам. Да. Губиш себе си в групата. С групата губиш себе си. Да. Искаш да се проявиш себе си и излез някъде, където спортуваш си, отиваш на състезание един на един, си има достатъчно напрежение отстрани. От това ще те гледат толкова много хора, това дали ще губиш или не. Представяш себе си. Не представяш групата си. Не си групата, не губиш себе си. Не знам, това е... Но пак, дори и за тях, грешките са на родителите на обществото. Това поведение се толерира. Това не е проблема, който имаме. Това е симптома. Просто защото този симптом може да бъде излекуван. Но ще бъде заменен с друг, ако не се променят глобално нещата в нашето функциониране социално. Сигурен съм, че някои от тези деца, които са сред локалите, всъщност имат огромни заложби, потенциал да развият себе си, да имат таланти, да направят нещо друго. Но са управлявани от, от неправилните ментори. Там инфлуенсъри, други разни лидери, псевдо и не знам си какви неща. Аз смятам, че също с България ние имаме огромен ресурс и огромен потенциал да бъдем най-уникалното място на света. Единствено нещо, което ни пречи управлението. Училището и родителите трябва да се приспособят към новия начин, по който децата възприемат това, което трябва да им кажем. Ако децата са объркани, ако децата са все още така незрели, не знаят какво трябва да стане, не трябва и ние да сме такива. Още по-малко пък училището. Още по-малко пък тия, които имат претенции да управляват народ и държава. Да, добър финал. Иво, не мисля, че темата може да бъде изчерпана. За мен това беше един от най-интересните и трудни разговори. За мен е тежка тема и най-важната, тъй като проблемите, които имаме, са ясните. Проблемите, които ще имаме, зависят от поколението, което расте. Да, а доброто... И надеждата пак е в това поколение. Да. И то зависи от нас как ще се случи. Да. Ние в момента трябва да се дадем сметка, че възпитаваме... Нашата задача в момента е да възпитаме следващото поколение родители. Тук трябва да започнем. Независимо дали ние ще се провалим като такива. Да. Иво, благодаря ти. Аз ти благодаря. За мен също беше трудно и така проявих смелост с тази тема и ти благодаря, че ме подкрепи. Също благодаря за това. Благодаря и на вас, че бяхте с нас в този разговор, чиято цел беше да предизвика размисъл. Ако епизодът е бил полезен за вас, споделете го и с други хора, защото може би е важно да достигне до някой точно днес. Бъдете с нас отново. Благодаря ви и до нови срещи.